изключения в кръвта и захранката нямаше. Продължителността бе 4 часа. Риболова бе доста труден, но въпреки това всеки беше си изградил някаква стратегия, която се опитваше да следва и да лови колкото се може повече количество риби. Някои бяха заложили на оклеи, а други чакаха големите каракули. Редовно ли идвате тук на Копринка? И как е риболова по принцип? По принцип, в момента е малко тягър, защото времето обърка рибата. Много студена вода влиза, топът с снеговете, също и ветровете оказаха влияние и водата сега поизстина доста. И рибата държи сега плитките води, в смисъл до 1 метър. Разбрах, че много се е дигнала самата вода. Да. Днеска се дигне 40 сантима. Значи смисъл 1 метър навътре. Там в началото вчера имаше един голям камък и го зля. Как протича риболова в момента на състезанието? Малко тягава. В смисъл имаше някакви риби, но се изтеглиха. Постоянно захранваме, опитваме се, е възможно, но рибата бяга в по-топлите води. Вие имате ли хванато нещо в момента? Имам един кефал. Състезанието бе изключително напрегнато, тъй като не навсякъде имаше риболов, но въпреки това участниците се забавляваха. Малко повече за самото състезание ще научим от един от организаторите. Здравей, ти си организатор на това състезание. Разкажи ми как дойде идеята за него. Сайта ни на riba.com съществува от вече 9 години. И всъщност решихме най-накрая да предприемем една инициатива и да направим едно състезание, което ще е комбинирано с екоакция. И всъщност да потренираме за другата година, когато ще станем на 10 години, когато възнамеряваме да направим доста по-мащабно мероприятие. В общи линии така. Как решихте да изберете този водоем? Значи специално за този водоем избран е, тъй като се намира в центъра на България. Тоест е горе-долу еднакво разстояние от всички местности и области. Откъде има участници? Участници има от всяка. От Варна, от Габрово, от Добрич, от София и така нататък. Очаквахте ли толкова много желащи да участват? Принципно даже мислех, че има доста по-голям интерес, макар че максималният брой участници беше 50 човека. Почти ги бяхме запълнили, но в последствие имаше отказали се хората, които ще участват в други шампионати извън страната и така. 14 часа се даде и последният съдийски сигнал, след който следваше притеглянето на улова на всички участници. Както на всяко състезание, и тук имаше такива, които са ловили повече, а други по-малко. След като са притегли улова, по програма имаше екоакция на мястото. В нея се включиха всички. Бяха раздадени чували и ръкавици, за да е по-лесно почистването на района. Най-интересната част, награждаването, бе оставена за накрая. В отборното класиране на трето място бяха Rock Building. Втори станаха Royal Fishing Team, а първи бяха Team Trout. В индивидуалното класиране трети бе Симеон Дановски. Втори се класира Невян Ненов, а първото място отиде при Пламен Петков. Ето какво сподели победителя. Чели индивидуалното място как успя? На какво заложи? На риболов с директен телескоп, главно на оклей. Това беше тактиката. Опитах се да хвана някой каракула, но видях, че няма да се получи и с това почнах още самото начало да ловя дребни риби. На каква дължина и на каква дълбочина? 7 метра директен телескоп на 50 см дълбочина съм. Някаква захранка, която използва? Да, доста захранка използвах. Рибите искаха доста храна, за да може да се държат постоянно пред мен и това беше успешната тактика. Какво мислиш за състезанието? То за първи път се организира? Аз нямам опит по много състезания. Мисля, че всичко беше наред. Организаторите се справили добре, нямаше никакви проблеми. Повече подробности как протече първото форумно състезание очаквайте скоро само по Hobby TV. По 13 и 14 април ще се проведе